Здравейте, лъвове! Да видим какво ви предстои през месец август 2023 година, като в прогнозата ще разгледам важните за вас сфери, които са свързани с личния, любовния ви живот, какво ще бъде вашето професионално развитие през месеца, също така ще разгледам и финансите. За тези от вас, които за първи път попадате на мое видео, може да се абонирате за YouTube канала или пък да ме последвате във Facebook страничката Astro и Taro с Ади. Разбира се, ако имате нужда от лична консултация, може да се свържете с мен на лично съобщение във Facebook или пък на имейла, който ще откриете долу в описанието. И направо да започваме с вашата месечна прогноза. Не забравяйте, че това е общо четен, така че не всичко ще отговаря за вашата ситуация, но все пак да видим какви са насоките на картите към вас, лъвове. Прогнозата е подходяща и за всички, които имат луна или асцендент в този знак. Също така в описанието ще откриете и месечната прогноза за юли, ако все още не сте я изгледали, ще откриете линкът към нея в описанието. Да видим през какъв период преминавате, лъвове, в момента. Тези от вас, които са попаднали на това видео, през какъв период преминавате? Период на отшелничество. Период на изолация, на самота, на самовглъбяване. Някои от вас могат дори нарочно така да избягват компанията на хора, или по-скоро тук така се хваща енергия на личности, които сякаш са посветили своето време на духовно израстване. Възможно е тук дори така да прекарвате повече време в усамотение, четене на книги, задълбочени мисли, анализи. Дори може да направите, да правите в момента една преоценка на вашия живот до тук, какво се е случило. Възможно е така доста често да четете духовна литература, да медитирате. Изобщо дори ми се струва, че не ви се говори, а по-скоро ви се мълчи. Може дори да се чувствате и неразбрани на моменти от околните. Отшелникът е една доста специфична енергия, която говори за затвореност, за изолация, за самовглъбяване. Някои от вас сякаш искат спокойствие, тишина. Дори може в момента да сте някъде на тихо място, да си почивате, да четете книга. Други могат да прекарват повече време в писане. Може дори да пишете книга. Имате нужда от отговори, имате нужда от време. Имате нужда да помълчите малко. Други могат да се лекуват от тежък период или след някаква раздяла, развод. Може в момента просто да се лекувате, да намирате повечко време за себе си. Няма тук да се учудя, ако част от лъвовете се чувствате много самотни, неразбрани, нямат човек до себе си. Тук също се хваща енергия на необвързани, самотни хора, които сякаш търсят нещо, търсят отговори. Или много премислят, рационализират нещо. Възможно е също така този учебник да показва и пенсиониране, оттегляне от работа, почивка. Някакво просветление, тук намирате просветление, лъвове. В момента ви е учелническа енергията. Да видим каква е основната тема за вас през месец август, лъвове. Основната ви тема, това, което ще бъде като фокус, още един голям аркан, доста интересен месец. Като цвят са много еднакви преливащи, виждате самите карти. Като основна тема тук става въпрос за някаква емоция, която все едно ви дави. Страхове, много големи страхове, драми, илюзии. Някои от вас могат да бъдат
силно повлияни от емоционалната си природа. Възможно е на моменти интуицията толкова силно да ви говори, че дори да получавате някакви отговори, някакви прозрения. В момента може да ви е тъмно, лъвове, или да минавате през силно драматичен период, период на драма, период на раздиране от емоции, от неспокойство. Дори ми се струва, че някои от вас имат проблеми с съня или ще имат през месец август. Темата, която е свързана с любовта, с емоциите, чувствата, майчинството също. Основната ви тема е свързана с това дали ще преодолеете някаква ситуация, която ви кара да затъвате, да потъвате. Някои тук ще имат нужда от почивка, от спокойствие. Проблеми с нерви също се вижда по картата. Основната тема е свързана с това какво ще изберете. Кой вълк ще нахраните, черния или белия? Ще позволите ли на емоциите да ви влияят тук? Някои дори могат така да са се забъркали в някакви драми в любовта, да изживявате несподелена любов, невъзможна, да има много сълзи тук, много драма, загуба също, някаква загуба. Тъмно и мрачно е при някой от вас. Да видим в любовта какво идва през месец август, лъвове. Какво идва в любовта? Двойка пентакли, нестабилност. Някои от вас могат да са изправени пред избор или тук ще трябва да лавирате между професионален живот и личен. Възможно е да се опитвате да сте гъвкави и адаптивни към вашия партньор. Но някой тук се чувства нестабилен. Опитва се да запази спокойствие, да балансира, да жонглира между няколко човека, няколко опции, но сте неспокойни, нестабилни, лъвове. Да видим още в любовта през месец август. Много страхове. Страхове дали ще се справите, дали няма да загубите контрол и баланс. Много страхове при лъвовете. Дори и в момента може да се чете това, може да е момент на енергия. Разбира се, за някои от вас това може и да е през месец август. Необходимо е тук да се освободите, да направите една равносметка и анализ. Какво ви държи завързани? Някакви страхове, някакъв блокаж има тук. Не виждате ситуацията такава, каквато е. Има едно черногледство при вас. В любовта, лъвовете през август. Кулата, която идва за да разчисти. Нещо ще се случи тук. Тази кула ще изчисти, ще развърже вашите ръце. Много нестабилен месец, лъвове, обаче много променящ, много катарзисен, разчистващ месец. Ще имате прозрение. Някои от вас ще имат прозрение. Други могат да се освободят от тежки, трудни отношения или от страхове, които са ви здраво вързали ръцете и очите. Хубаво е тук да се опитате да погледнете обективно на ситуацията, да се изправите срещу страховете, срещу демоните си, да има един анализ. Именно заради това в момента сте в учелничество, защото имате нужда от време, за да вземете решение какво да правите. Може би се намирате в една връзка, която е нестабилна. Днес сте добре, утре не. Просто едно непрекъснато люшкане в двете крайности. Тук няма баланс, липсва такъв. И кулата ще донесе някакво събитие или ситуация, която ще ви изведе от зоната ви на комфорт и ще ви накара да се изправите срещу страховете си. Много стрес има при вас, лъвове. Кулата тук е положителна, тази катеричка, която се крие всъщност от светкавиците, но пък пеперудите са изключително така важен символ тук на промяна. На промяна, на трансформация. Нещо красиво, което ще се случи.
една красива кула. Наистина някои от вас са в голяма нестабилност в любовен план. Лъкатушат се, всеки един момент може да паднете. Възможно е да разчитате на съдбата, на късмета. Или просто привличате нестабилни партньори, връзки. Да видим коя е зодията, която ще бъде важна за вас, лъвове, през месец август в любовен план. Коя е зодията? Рак. Това е зодията. Човек с силен рак в картата си. Може да е слънчев знак, може да е луна, асцендент или стелиум в рак. Но такъв човек е важен за вас. Ракът е много домошарска енергия. Възможно е сега голяма част от вас да се интересуват от семейния си живот, да искат съвместно съжителство с някого или да сте загрижени за партньора. Ракът е под влиянието на Луната. Това ви е основна тема. За какво се притеснявате, за какво се тормозите, какво изживявате непрекъснато? Това ви пита тази карта. Рак. Някой от вас може и да се занимават с рачешки теми. Семейство, корени, дом, имот някакъв. Да видим какво иска да ви каже човекът, за когото си мислите. Може това да е вашият партньор или поиска да излезе драмата ми идва в повече, Луна. Ваш партньор или някой, когото мислите, когото обичате. Какво иска да ви каже Лъвове през месец август? Не мога да го направя без теб. Някаква крачка. Имам пеперуди в стомаха си. Имам стари травми. Готова съм. Ето това излиза тук. Има пеперуди в стомаха, има стари травми обаче този човек и не може нещо да направи без вас, но пък на дъното излезе, че е готов този човек. Най-вероятно ще се мобилизира. Най-вероятно. Добре, да видим в професионален план. Лъвове, какво идва към вас? Работната тема за тези от вас, които не се вълнуват от любовната тематика. По-скоро нещо падна. А по-скоро се интересуват от професионално развитие, работа. Колелото на съдбата отново. Някои от вас да не сменят работа или да не се чувстват стабилни на сегашното си място. Възможно е да се пуснете и по течението, да се оставите на съдбата на Вселената. Тя да се намеси тук. В работата какво е? Сякаш имате някакви пречки през месеца. Възможно е тук да ви предстои пътуване, важно събитие, завършек на голям проект. Може да се впуснете в някакъв риск, да рискувате. Тези девет жезли говори за някаква умора, но и за пречки, които не ви дават да се развивате и да вървите напред. Някои от вас дори усещат зацикляне, все едно, че нямате развитие. Но се страхувате, може би, да направите крачката да напуснете, защото не сте сигурни и държите много на старото си място. Там ви е сигурно най-вероятно. Или просто се страхувате. Ще имате спречквания и с колеги. Може да влезете в някаква конкуренция, борба за първо място. Виждам доста подмолни игри от страна на вашите колеги, хората, с които работите. Възможно обаче и да се мобилизирате, да се нахъсате, да постигате резултати. Но в един момент просто ще имате нужда от пауза, нали, да помислите малко, да смените плана за действие. Пазете се също така от инциденти в работата, от инциденти, които могат... Така, такъв инцидент може да ви стопира. Да ви стопира леко. Да има някакво забавяне, задържане на промяна. Знаете ли, че през месец август може да се замислите за промяна на работното място, но все още няма да се реализира най-вероятно от есента нататък. Какво стои на дъно? Колесницата. Някои от вас могат да пътуват, да се втурнат към някакви проекти, към развитие. Може да ви изпратят в командировка или ще правите някакъв избор. Много дуален месец, черно-бял месец. Тук имате черен и бял вълк, тук имате черен и бял кон. Определено много дуален, изключително дуален месец.
Да видим още лъвове, какво идва към вас в професионален план месец август. Отново луната. Нещо сякаш сте се заблудили. Страхувате ли се? Имате си някакви притеснения? Тая луна носи нестабилност и твърде много емоционалност. Притеснявате се за някаква нова дейност или обучение? Възможно е тук някой да се опитва да ви лъже, да интриганства, да манипулира. Възможно е да се притеснявате за някакъв изпит, курс, който трябва да завършите. Презентация или някъде, където трябва да говорите, може да имате страхове и притеснения относно това ново начало, или имате притеснения от началника. Императора тук говори за човек, който е на ръководна позиция. Някои от вас сякаш искат да пробият, да създават собствен бизнес, но имате притеснения и чакате някакво важно обаждане. Може би се притеснявате дали ще ви се обадят. Страхове, но и тук сякаш се отваряте към зова на висшите сили. Ще получите знаци лъвове в професионален план. Да видим финансите през август. Ми няма да сте много удовлетворени. Възможно е дори да харчите под влиянието на емоциите. Ще дойдат някакви приходи, но няма да са ви достатъчни или няма да задоволят вашите потребности. Определено няма да сте доволни. Тази четворка чашито говори за контрол върху емоциите. Ще имате някакво предложение, което обаче може и да откажете. Да видим в финансовата сфера. Ами, някои от лъвовете могат да сменят своето така, място, на което работите. Може да има преместване. В финансов план ми се струва, че сте приключенски настроени. Може да тръгнете на път, на пътешествие, на екскурзия до някоя страна през август, но някак си ми се така, в главата ми изникна септември. Някои от вас може да пътуват и септември месец в чужбина. Ще обърнете внимание и на превозното си средство, на автомобила си, на мотора, ако имате също. Може да сменяте дом, град, работа. Ще давате пари за пътуване, за автомобил, за някаква екскурзия. За някаква екскурзия. Добре. И да видим какъв е съветът тук на картите към вас през месец август. Съвет. Асо Пентакли. Приеми новите възможности, които идват към теб. Стабилизирай се. Не отхвърляй това, което идва. Бъди търпелив. Бъди постоянен. Асо Пентакли обещава нещо ново, което се заражда. Дали нова връзка, стабилност, имот, пари. Но като съвет е някакси изчакай подходящия момент. Прояви търпение, разбиране и стабилност. Поработи върху земната си енергия. Това, което ще ти даде дълготрайни резултати. Започва един нов период в живота ти. Това е, което излезе като информация. Лъвове, ако ви е харесала прогнозата, може да харесате видеото, да оставите коментар под прогнозата. Ще се радвам наистина и ви пожелавам успешен месец.